Неделя 150. В студиото на Неделя 150 вече е служебният министър-председател Гълъб Донев. Добре дошли, господин Донев. Добре заварили. В трудно време и на вас ви се падна да сте министър-председател. Кажете първо, има ли опасност за България след определената ескалация на напрежението между Русия и Украина, след обявената частична мобилизация и това, което и Владимир Путин и външния министър Лавров казаха, че Русия ще защитава, ако се налага, и с ядрено оръжие териториите, които гласуват да се присъединят към нея? Риск за националната сигурност на България има, но няма пряка военна заплаха до този момент за България. Това, което обяви президента на Руската федерация за частична мобилизация на допълнителна от 300 000 човека, разбира се, води до ескалация на напрежението, до това да държавите, които са в Европа и държавите, които са близо до конфликта между Русия и Украина, да нямат сигурност за това доколко военните действия ще продължат и с какъв интензитет ще бъдат тези военни действия. Но едно такова действие от страна на Руската федерация, разбира се, е недопустимо. Още повече, че Русия е постоянен член на Съвета за сигурност на ООН и би трябвало да спазва стриктно устава на ООН и да не сплашва и да не заплашва с военна сила, която и да било друга държава. Това е пряко нарушение на устава на ООН и, разбира се, води до повишаване на ескалацията на напрежението. Несигурността идва и от това, че виждате, всички вериги на доставки са нарушени. Европа изпитва огромна нужда от енергоресурси, които до конфликта получаваше от Русия, от Украина. Сега тези доставки са нарушени. Газовата криза и газовата тема е една от водещите в Европейския съюз и, разбира се, поставя много въпросителни пред това как Европа и нейните граждани, бизнесът, ще понесат и ще посрещнат идващите зимни месеци. Каква е ясната оценка на българското правителство? Тя прозвуча от устата на президента, но вие сте служебен министър-председател. Каква е оценката на българското правителство за това, което беше казано и направено от страна на Русия? Нашата оценка е такава, че ние в никакъв случай няма да подкрепим резултатите от референдумите, които се провеждат в самообявилите се народни републики Донецка и Луганска, също така и в областите Запорожска област, съответно тези референдуми, резултатите от тях няма да бъдат признати от България, тъй като нарушават международното право, нарушават и конституцията на Украина и ние в никакъв случай не можем да приемем едни резултати, които са постигнати, които са следствие на в региони, където се водят военни действия. Също така не подкрепяме и сме изцяло против сплашването, включително и за използване на ядрено оръжие, колкото и това оръжие да има възпираща сила от страна и на Украина и на другите държави, но Европейският съюз и България като член на Европейския съюз сме твърдо против използването въобще на тази риторика и сплашването на държавите с използване на ядрено оръжие. Също така ние сме твърдо за това санкциите срещу Русия да продължат такива, каквито са приети от Европейския съюз, но, разбира се, Европейския съюз трябва да направи и своят анализ за това санкциите да нямат обратна сила за страните членки на Европейския съюз и за гражданите на Европа. Разбира се, че всички санкции, които тепърва Европейския съюз ще обсъжда да наложи,
ще преминат и ние ще настояваме за това под стриктен, задълбочен анализ, за да се видят всички плюсове и минуси от налагането на такива санкции, които виждаме, че колкото и да са възпиращи или пък да не оказват някакво съществено въздействие върху Русия, върху руската политика, върху руската икономика, те оказват съществено влияние върху икономическото, социалното положение в страните членки на Европейския съюз. Как отговаряте, господин Донев, на критиките, че служебното правителство не е достатъчно ясно в позицията си по отношение на Русия, че сме се забавили с позицията, че в определени случаи не реагираме така, както реагират нашите партньори? Не бих казал, че има забавяне в реакцията на служебното правителство по позицията спрямо новата ескалация на напрежението и действията, предприети от страна на Руската федерация. Тук прибързани действия не трябва да има. Трябва да бързаме, когато спасяваме човешки живот, но когато сме в условия на военни действия, които се водят в непосредствена близост до границите на България, ние трябва да бъдем изключително точни и премерени в позициите, които изразяваме. Разбира се, тези позиции са в синхрон с нашите партньори от страна на Европейския съюз и на НАТО. То не е ли ясен в този случай, не е ли ясна позицията, която трябва да вземем? Разбира се, и ние твърдо заявяваме, че ние не подкрепяме военните действия от страна на Русия в Украина. Ние сме за това да се съхрани и да се запази териториалната цялост и суверенитета на Украина. Украина да има право на свободно определение и право на свободно развитие, демократично развитие, такова каквото са избрали украинските граждани. Ние сме твърдо против войната и винаги сме настоявали да се търсят решения чрез пътищата на дипломацията, и когато дипломацията казва, че следи сериозно даден конфликт, това не означава, че дипломацията бездейства, точно обратното, че полага свръх усилия тези военни действия, които отнемат човешки животи, разрушават инфраструктура, социални и други заведения, трябва да бъдат прекратени. Налагат ли се, казахте, че няма непосредствена пряка опасност за България, макар че напрежението нараства, налага ли се взимането на някакви допълнителни мерки, господин Донев? Чуха се гласове с призиви за свикване на Народното събрание, например. Аз не знам доколко и всъщност служебният министър-председател не отговаря за това да свиква Народното събрание, но това, което ще направя, е да свикам съвета за сигурност към министър-председателя, който следващата седмица да вземе съответните решения и мерки, да сме готови за реакция, а не някакви други действия, които са свързани с подготовката на армията или други подобни ситуации. Разбира се, българската армия провежда своите обучения, нормалното и ежедневно действия, които те имат планирани. Но това, което ние трябва да направим, е да се подготвим, за да имаме ясните, точни планове, които съответно да прилагаме, ако се стигне до повишаване на напрежението. Кога ще бъде свикан съвета по сигурността? Следващата седмица, предполагам, в четвъртък ще бъде свикан. Добре, имаме ли готовност да посрещнем евентуално бежанци от Русия, господин Донев, защото по границите с Финландия и Грузия километрични са опашките от предимно мъже, които бягат от Русия. Полетите от Москва към дестинациите, които не изискват виза за влизане на руснаци, са запълнени с месеци напред. Логично е да се очаква, че някаква част от тези хора ще се насочат и към България, още повече, че има руснаци, които имат много руснаци, които имат имоти у нас. Това към момента е по-скоро една хипотеза за България, отколкото реален факт. Но тук аз бих казал, че трябва да има един отговор от страна на Европейския съюз при една засилена бежанска вълна от страна на Русия, защото сме минали през много такива вълни и нито една държава, член на Европейския съюз или пък друга трета държава, не би могла самостоятелно да се справи с един такъв проблем. Затова
Според нас е по-добре да се търси общото единното решение на Европейския съюз, отколкото всяка държава да се готви собствени национални планове, собствени планове за реакция при една такава, ако е, разбира се, и голяма бежанската вълна. Вие сам казахте, че голяма част от руските граждани, които биха дошли в България, имат имоти. Това облекчава до определена степен ситуацията. Друг е въпросът за това тези хора да бъдат интегрирани до голяма степен в българското общество, така че да могат да работят, да посещават децата училище, детски градини, детски ясли и така нататък, да бъдат осигурени социалните и здравните осигуровки, за да могат да се чувстват сигурни в България. Справим, за сега това е по-скоро е хипотеза. Добре, на фона на тези събития, господин Донев, отказахме ли се окончателно от разговорите от преговорите с Газпром? Разговори сигурно могат да се водят още много, но от преговорите с Газпром? Не бих казал, че има отказ, тъй като имаме действащ договор. На оперативно ниво няма промяна в ситуацията. Но Газпром не го изпълнява. Нямаме промяна в това, че Газпром ще осигури доставките, които са по договора, действащия договор до края на годината. Това казах, че на оперативно ниво между Булгаргаз и Газпром Експорт няма напредък и няма развитие в ситуацията. Дойде ли времето България да помисли за искането на неустойки, господин Донев, или още е рано? Това са търговски отношения и тук те трябва да бъдат решени между двете компании, Булгаргаз и Газпром Експорт. А как ще бъде осигурена зимата от гледна точка на доставките на газ? Трябва да започне, между другото, изграждането на интерконектора върви ли по план от началото на октомври, трябва да тръгне, нали така? Това, което направихме, за да бъдат спокойни българските граждани и българския бизнес, е да пуснем търгове за доставка на втечнен газ. Има ли интерес? Интересът към момента е голям и това е първият търг, който Булгаргаз прави толкова прозрачно и открито. Фирмите, които имат интерес към доставката на втечнен газ за България, са доста. Търгът, който е пуснат, всъщност няколко са търговете. Първият е за доставката на газ за месеците ноември и декември. За ноември месец доставката, търгът ще приключи в началото на октомври, за декември месец в средата на октомври. Съответно пуснат и едногодишен търг за доставка на втечнен газ за следващата година, 2023-та, и такъв дългосрочен търг за доставка на втечнен газ, но вече на терминала Александрополис, където България има собственост в терминала. Също така предвиждаме и през октомври месец, когато е търга в Гърция на терминал Ревитуса, България да участва, за да си осигури слотовете, времето, което и капацитетите, които са необходими за регазификация и съхранение на газа, който в последствие да бъде пренесен до газопреносната мрежа на България, като тук, разбира се, са направени резервиране и капацитета на всичките входни точки от страна на Гърция към България по тръбопроводната мрежа. Интерконектора с Гърция предстои да бъде пуснат в търговска експлоатация в срок, така както поехме ангажимент, и всички забавени строителни работи, които имаше по тази газова връзка между Гърция и България, са изпълнени, така че интерконекторът ще заработи от 1 октомври, ще влезе в търговска експлоатация. Това е един проект, който е... има своето отражение не само върху енергийната сигурност на България, но въобще на целия регион в Югоизточна Европа, така че ние положихме всички усилия тази газова връзка, интерконектора между Гърция и България, да влезе в срок. Това ще ни позволи и да получаваме цялото количество азерски газ, който имаме по договора, разбира се, на цените, които са по договора. Казахте, че има сериозен интерес към търга за доставка на газ за България. Какви фирми участват, господин Донев, и на какви цени предлагат да доставят газ за страната ни?
Към момента тези фирми... Газпром, например, участва ли в търга? Има ли интерес към търга? Не, към момента аз нямам информация за това Газпром да участва в търга. Това е търг за доставка на втечнен газ. Фирмите, които имат за сега интерес от доставката на втечнен газ и да участват в търговете, са големи фирми, и тук искам да кажа, че това не са посредници. Това са производители и доставчици на такъв втечнен газ. Изключително важно е това, че търгът е отворен, прозрачен за всички, което дава възможност и за конкурентни цени. Това, което сме обещали на бизнеса и сме поели като ангажимент да не допуснем превишение на цената на газа над 250 лева, виждате, че с прозрачните и честни търгове, които провежда Булгаргаз в момента, цената е под 250 лева за октомври. А има ли интереси към дългосрочния търга за дългосрочен договор за България? Това беше много добре направено от страна на Булгаргаз, когато обяви и трите търга съответно за месеците ноември и декември за 2023 година и 10 годишния търг за доставка на втечнен газ, който от 2024 до 2034 година, но вече на терминала в Александрополис. Беше много добре направено, защото това дава възможност и сигурност на компаниите, които ще участват в търга и в доставката на втечнен газ, да са сигурни за това, че те имат определените слотове, имат времето, в което трябва да направят тези доставки, имат капацитета за регазификация, за съхранение и за транспорт към територията на България. Така че това също дава така основание да очакваме и съответно конкурентни цени. Като говорим за цени, пак да ви попитам, цените, които се предлагат на търговете за доставка на газ до края на годината и за следващата, сравнени, не като абсолютни стойности, разбира се, но сравнени с цените по договора с Газпром, по-високи ли са, много по-ниски ли са? Не, това не мога да кажа. Това предстои да се види от при отварянето на офертите, които са подадени на търга. Също така Булгаргаз ще обяви и договор на газов хъб Балкан за доставка и на тръбен газ, така че търсим пълната диверсификация на доставките, на източниците, на пътищата на тези доставки на газ, за да осигурим конкурентни цени за българския бизнес и за българските граждани. Сключването на дългосрочния договор, предполагам, ще оставите за следващото правителство. Разбира се, това ще се случи през март месец, когато ще приключи търга, така че да има достатъчно време фирмите, които имат желание да участват, съответно да направят своите предложения, и това ще бъде взето от едно редовно правителство. Питам ви, защото живота на това служебно правителство, така както вървят социологическите проучвания, може да бъде удължен и след тези избори, до следващи евентуално, които според много анализатори могат да са точно пролета. Действително, социологическите проучвания показват една слаба избирателна активност, но тук проблема, това, което служебното правителство има задача да направи, е да организира честни, демократични, прозрачни избори. Но за това избирателната активност да бъде по-висока, отговорност носят тези, които участват в изборите, политическите партии, коалициите, които при тези данни, резултати, които излизат от проучванията, след като избирателната активност е толкова ниска, партиите са тези, които трябва да променят посланията си към избирателите, за да могат да привлекат повече потенциални техни гласоподаватели. Така че най-доброто за България е да има работещ парламент и редовно правителство, които да вземат решения
дългосрочни решения за кризите, които ни връхлитат една след друга. И господин Донев, нещо по, така да се каже, вие сте, бяхте социален министър и въобще интересите се ви в тази насока. Как ще бъдат компенсирани битовите потребители, промишлените потребители на енергоносители и не само, въобще хората заради растящата инфлация? Има ли нужда от поставяне на таван на някакви цени, например? Какво ще предложите на евентуално следващо редовно правителство? Какво ще оставите? Всички мерки, които трябва да се предприемат и от редовно правителство, и от служебното правителство, трябва да имат дългосрочен ефект върху това инфлацията и цените да бъдат потиснати. Виждате, че основният причинител на инфлацията са енергоносителите, газ, горива, вода, транспорта, но тук в цялата тази верига най-големият така виновник за голямата, високата инфлация са енергоносителите. И това, което ние направихме, е да провеждаме разговори с производителите и вносителите на горива, цените да бъдат намалени, и виждате, че от август месец, средата на август и към момента цените на горивата започнаха да намаляват. Те стоят в основата на всички повишени цени по веригата и на водата, и на хранителните продукти, и на транспорта, така че мерките, които трябва да се вземат, не трябва да бъдат такива, които да нагнетяват, да бъдат проинфлационни, а точно обратното. Но тук тази инфлационна спирала много трудно може да се почувства ефект от предприетите мерки. Това не е асансьор, който ни сваля бързо към нивата на цените, които са поносими за българските граждани и бизнеса. Изисква време, за да се усети ефекта от едни такива действия. И винаги трябва да се работи по проблема там, където е възникнал, а не да лекуваме последствията. Трябва да търсим причините за тази висока инфлация, защото инфлацията в България е почти с 10% по-висока от средната в Европейския съюз. 17,7% в Европейския съюз се движи между 7 и 8% инфлацията. Тоест, освен тези фактори, които оказват влияние върху инфлацията в Европейския съюз и в България, има и други проблеми, чисто национални български, които водят до това по-високо повишение на цените в нашата страна. Там трябва да се търсят причините, там трябва да се насочат усилията, за да бъдат понижени цените и българският народ да се чувства малко по-добре, тъй като енергийната криза в Европа стана основна тема. Поставя се въпроси за това да се пести. Българският народ от години е свикнал да пести, живее пестеливо. Даже голяма част от българите живеят и в лишения. Така че няма нужда да казваме на българите пестете, защото това е, от години са свикнали да живеят пестеливо. Добре, благодаря ви. Служебният министър-председател Гълъб Донев в студиото на Неделя 150.